Голяма част от мача бях доволен от това, което видях. Нормално имаше и грешки, които допуснахме, но затова целта на тази контролна среща беше точно за това. Смятам, че футболисти се вложиха, имахме така малко хора и голяма част от тях играха в повечето време. Видяхме и някои част от юношите, така че доволен съм. Някои контузени от тази среща или всичко е наред в отбора? Наред всичко, има такива древни проблеми, примерно Белоити и Бедоя. Нормално седмицата беше тежка, тренирахме малко повече. Нормално матчът им дойде малко повече умора, но смятам, че до понеделник, вторник тези контузии ще отшумат. Видяхме, че експериментирахте на някои постове. Готов ли е Пламен Димов да замести контузени Владимир Гаджев? Първо, ние много хора от основната група липсват. Имаме хора в националните отбори и юношеските, имаме в мъжки национални отбори, имаме двама контузени. И групата беше примерно 14 човека, така че взехме и три момчета от юношите. Смятам, че независимо, че някои хора играха неприлични позиции, справяха добре. Днес Макриев се появи в игра. Ще го привличате ли? Макриев няма да го привличаме. Макриев моли да заедно с Наско Курдов и от понеделник или вторник Олин Старокин да поддържат с нашия отбор, така че това е за сега. И последно някои думи само преди матч с Ботев Пловдив. Това време до матча с Ботев. Готвим се сериозно.